Драго ми е да посрещна в студиото в първия работен ден на седмицата Николай Кръстев, журналист от БНТ, колега с когото винаги, когато имаме теми свързани с това какво се случва на Балканите, така се доверяваме на твоята експертиза, Ники, и ще си позволя на ти да си говорим. Здравей, добре дошъл. Благодаря за пореден път при нас. Да, какво се случва в Косово? Там да тръгнем на финала на нашия разговор, ще се възползвам. Няма как да те попитам за твоето мнение по отношение на Руската църква и този скандал с руски духовници, шпиони у нас. Знаем, че темата се превърна изключително шумна за политиците, но в случая очакваме Българската православна църква да даде своя позиция и решение какво се случва от тук нататък, защото църквата е затворена и към този момент. Но първо, Косово. Видяхме видеото на Вики Лозева. Благодарим и за това, че го подготви, за да обобщим какво се случва до този момент. Много опасна ситуация. Вчера преживяхме повече от 16 часа. Манастира Банска, който е един от най-големите и може би един от най-хубавите, въпреки че всички са ги посещавали, не мога да кажа кой от тях е най-хубавия, но този е един също от хубавите и древни манастири в Косово. Всъщност там той беше обкръжен от косовската полиция, от една страна, а от друга вътре се намираха група въоръжени лица. Сега, според Белград, това е само така група сърби, които са недоволни от политиката на Албин Курти, докато според властите от Прищина става въпрос за терористична група, която е взела под контрол сръбския манастир. Истината все още не може да разберем, докато не бъдат проведени самите разпити, докато не разберем каква е първата информация, с която разполагат властите. Но е факт, че за първи път имаме много сериозна криза. Дори преди няколко месеца, когато бях гост тук в твоето предаване, казах, че ескалацията, за която тогава коментирахме, няма да свърши. Ето виждаш, че и 3 месеца по-късно тази прогноза продължава да бъде вярна. И тогава те попитах и сега пак ще те попитам. До каква степен тази ескалация наистина застрашава сигурността на Балканите? Възможно ли е да се разрази по-голям в мащабите си конфликт, да не е изолиран, така както го наблюдаваме периодично тлеещ на места? В случая говорим за нова локация, за терористична група, евентуално, да, една от хипотезите. В голямата си част вероятно става въпрос за терористична група. В каква посока може да се развие това? Може ли да стане по-голяма бела? Това, което видяхме в края на месец май, ако помниш, с тези огромни сблъсъци между сърбите в няколко северни косовски общини. НАТО се задействаха тогава, НАТО се задейства, ако не се лъжа. Пострадаха доста голям брой италиански военни. Те бяха изтеглени междувременно. Беше подсилен контингента на KFOR. Пристигна турски контингент допълнителен, като най-близко стоящ, не поради друга причина. България също участва в този процес, както и доста други държави в KFOR. Напрежението е голямо и аз не смятам, че скоро може да бъде решено. Това, което се случва, показва, че от една страна, когато отстрани се дърпат нещата, когато се бута процеса в Косово да води до нестабилност, тогава няма как да бъдем сигурни, че ще има стабилност. Ето, преди да влеза в студиото, ви четах в едно черногорско издание, че е напълно възможно тази група, тази банда, това терористично подразделение да имало за цел да подпали и други съседни балкански държави, да предизвика напрежение в тях. Сега, можем ли да говорим, извинявай, че те прекъсвам, за частен случай, защото пак да кажем, в нощта срещу неделя в село с етнически сърби е убит полицай. Нападателите се барикадират в православен манастир. Това, с което ти започна в началото. Това частен случай, изолиран случай ли? Или е случай, в който виждаме едни конци, които се дърпат от политическите страни? За частен случай не мога да кажа, защото този район от поне 10 години е така пример за етническо противопоставяне и напрежение. Тоест не е някакъв битов... Не. Тук въобще не става случай за битово напрежение. Все пак в манастира е имало и група вярващи, дошли от Нови Сад. Така. Които са били също обект на насилие от страна на тази група, която е взела под свой контрол манастира. Има дори една снимка, която показва как един от тези въоръжени лица е насочил пистолет срещу представител на манастира.
Ако вие сте сърби, вероятно са такива, които са направили това нещо, съдейки това, което каза и вчера президент Вучич, че всъщност не са сърби дошли от Сърбия, а са косовски сърби. Претендирате, че сте вярващи хора. Тогава как да си обясним факта, че насочвате срещу сръбски свещеник, сръбски монах, оръжие от сръбска ръка? Стига, но, да. Това са така тия неща. Не е случайно. Тези групата се опитала да барикадира пътя, но тъй като бе пресрещната от косовските специални части, те се изтеглят навътре към манастира и междувременно се завързва въоръжена престрелка. Един полицай убит този, който от самото начало се знае, че убития полицай. Информацията, която излиза като коментари в общи линии, е, че премиерът на Косово е обвинил Сърбия, че подкрепя нападателите. От Сърбия пък президентът казва, че властите в Прищина носят отговорност за смъртта на убитите в манастира. Случилото се е една от най-големите ескалации на напрежение. Това е така. Къде е политиката тук? Има ли политика наистина? Политиката или е напрежение сред хората? Като разделителна линия. Политиката е в това, че Сърбия напусна местните институции в Косово, където сърбите имаха свои полицаи. Ако си спомняте, това беше през 2021 година накрая, когато сърбите напуснаха демонстративно управлението на косовската полиция, на косовските съдилища и казаха, ние няма да бъдем там, докато не бъдат уважавани правата на сърбите. Добре, да, ама вие имате свои представители в изпълнителната власт. Какво по-голямо уважение към вас имате 11 гарантирани места в косовския парламент? Тоест, вие дори да нямате необходимия брой проценти, вие имате гарантирани 11 места в косовския политически живот. Дали ви харесва? Вероятно не ви харесва. Обаче днес реалността е такава. Косово е независима държава и трябва да работите с политическите инструменти, които ви са дадени в този смисъл. Прогнозата каква е всъщност? На къде вървят Балканите с тези взаимоотношения между тези страни? Един непрестанно тлеещ конфликт, който ще има своята ескалация, успокояване, пак ескалация, пак аз успокояване. Аз не мисля, че ще има успокояване. Напротив, сега ще стане, според мен, по-сложно, познавайки там ситуация така, каквато е, защото извинете, виждаме напрежение от страна на Белград. Белград не признава, че това е терористична група, а вероятно хора, които са недоволни от управлението на Албин Курти. Докато Косово казва, дори вчера и външния министър на Косово обвини върховния представител на Европейския съюз, господин Борел, че едва ли не казва, има две страни. Няма две страни, казва тя. Допускаш ли истински военен конфликт? Истински военен конфликт. Истински военен конфликт. Не, от това ни е страх най-много. Да, има за какво да ни е страх, защото през последните месеци, през последната една година има много руски паравоенни формирования на Балканите. Тук е добре това да бъде проучвано не само от колеги журналисти, но и от тези, които взимат решения. Да, защото имаше един звуков файл, който беше разпространен вчера в старата форма Twitter, което сега е X, но там се чуват руски гласове. Ние не знаем кой стои зад това нещо. Но дори да не е Вагнер, както има предположение, има други две руски паравоенни формирования на Балканите, които работят много успешно. Имаше руски военни детски лагери, които работят в целият регион на Западните Балкани. Мен това ме притеснява. Добре, продължаваме да следим темата и в новините. Международните ни редактори работят по темата. Ники, кажи ни на финала с едно изречение, ще се възползвам да те попитам по отношение на Руската църква. Закъснява ли Българската православна църква в своето решение? Как оценяваш техния подход в момента да разрешат въпроса? Видяхме протестиращи миряни пред Руската църква, че е затворена. Същевременно става ясно, че тя е собственост на Българската православна църква и би следвало сякаш от цялата тази информация данни, като ги навържем, тази църква да може да заработи за миряните, макар и с български духовници. Къде е проблема? Опитвам се да го разбера от началото на предаването. В тази църква имаше български духовници, но предишният предстоятел, преди Змеев, Филип Василцев, той тогава направи всичко възможно, отец Николай, който работеше в този храм, да бъде отстранен там и постепенно да се русифицира както клира, така и четенето на Евангелието на руски и да се отбуснат българските вярващи от този храм. Това е големия проблем. Тук кой трябва да реагира, доколкото разбираме въпросът ти,
трябва да реагира Българската православна църква, но трябва да реагира, например, и дирекцията по вероизповеданията. Тя може спокойно да попита госпожа Митрофанова с какво право заключва и преустановява достъпа до този храм. Кое и дава на нея основание да бъде заключен. Чуваме, че всъщност този храм е бил преустъпен 97-ма година по закона за вероизповеданието. Въпросът е при какви условия бил преустъпен този храм. Има ли? Трябва да се провери точно това нещо. Много рано още да се каже, но е факт, че на територията на България има български православни храмове. И нищо повече. Благодаря ти за това гостуване. Ники Кръстев, колега журналист от БНТ в ефира на Твоя ден. Продължаваме с една бърза реклама, уважаеми зрители. Се връщаме обратно тук. В 10 часа общо взето остава 33 минути до момента, в който, надявам се да започне брифинга на време, разбира се, в който брифинг ГЕРБ ще обявят своя кандидат за кмет. Гледайте наживо по Нова Нюз в ефира на Твоя ден.